А дали оптимизма е добър лозунг за България, ще разберем в следващия час. Тук е кандидатът за премиер Асен Василев, вице-премиер също в оставка. Добър вечер. Здравейте. Кой реши вие да бъдете кандидат за премиер? Националният съвет на Продължаваме промяната по предложение на господин Петков. Той, Кирил Петков, ще бъде ли министър? Това зависи от разговорите и с коалиционните партньори, и от решенията на партията, което предстои да вземем, когато започнем да обсъждаме състав на кабинет. В момента все още търсим подкрепа за програмата на този кабинет и за начина, по който той ще работи. Нямате ли предварителна настройка за неговата роля в бъдещ кабинет, защото се каза, че вие ще си смените местата, той ще стане финансов министър? Предварителна настройка имам, но пак казвам да тръгнем да сглобяваме кабинет преди да е ясно дали програмата и начин на водене на политика имат подкрепа и прибързано. Поне на същите министри ли ще се опрете? Същия отговор. Имате ли вече 121 депутати, които ще ви подкрепят или ще те първа ще ги търсите? Все още няма. Говорихте ли с Слави Трифонов? Не. Нямам и намерение. Добре. Ако теоретично този опит не успее, той ли ще бъде последният опит, господин Василев? Или теоретично при третия мандат, ако той е при Има такъв народ, вие може да говорите с тях и отново да се стигне до кабинет? С господин Трифонов и въобще с Има такъв народ като структура, ръководена по начина, по който тя влезе в първия кабинет, ние имаме много сериозни различия. Те станаха ясни, мисля, че за целия български народ. По начина, по който трябва да се води политика и целите на тази политика. Целите, които ние смятаме, че трябва да се преследват, средствата да отиват при всички български граждани и да се спре с политиката това определени фирми, да вземат много големи поръчки, да са предварително избрани, да има къде не съвсем законосъобразни процедури. Така че аз трудно виждам как Продължаваме промяната може да взаимодейства по такъв начин с някой, да не кажа, че направо не го виждам. Затова и това, което ние търсим в момента, са хора, които много ясно искат да станат на страната на гражданите и да кажат, че начинът на правене на политика през чекмеджета, шкафчета, кюлчета, наредени поръчки, предварително избрани фирми, които доведоха до това за последните 15 години неравенството между бедни и богати в страната да се вдигне драматично. То е в момента най-високото в цяла Европа. В цяла Европа ние имаме най-голямото неравенство между бедни и богати. И основната причина за това даже не е, че не се е водила адекватна социална политика. Основната причина за това е, че всичките еврофондове, които идват, всичките пари в националния бюджет, отиваха при едни предварително избрани фирми с едни нагласени поръчки. И оттам в шкафчета, кюлчета оставаха в един много затворен олигархичен кръг, вместо да стигат до българските граждани и да правят живота на всички българи по-добър. Да обобщя само техническата част, господин Василев, не знам дали ви разбирам правилно. От това, което казвате, дали ще има избори, виси върху няколко депутати, 5-6, най-вероятно от Има такъв народ, които вероятно очаквате да си сменят вота. Това ли е реалността? Това дали ще има избори, зависи от точно както вие казахте. Съвестта и начина на вземане на решение на няколко депутата. Но според мен е много по-важно да кажем нещо друго. Няколко пъти сме го казвали, в нашата група няма гласуваме така. И хората да са задължени да гласуват по този начин. Всеки си носи глава на раменете. Господин Свиленски тук ще потвърди, че има наши депутати, които, нека да кажем, притесняваха част от колегите в БСП с атаки, не било добре и така. Казаха, може ли направите нещо? Ние проведохме разговори с тези хора, но фундаментално те така виждат света и така гласуват и това са техните разбирания и ние няма как да им кажем, знаете ли, трябва да е по този начин. И според мен е изключително важно, не само за това гласуване и това правителство, всяко гласуване и всяко правителство,
да зависи от съвестта на депутатите в парламента, а не от решения взети извън парламента. И след това на някой да му се нареди с червения фломастер или зеления фломастер, ти гласуваш така или така. Защо казвате 6 месеца? Правителство с мандат 6 месеца или за 6 месеца искате да свършите нещо, пък колкото остане правителство? Научихме един урок от първия кабинет, който беше гласуван като правителство в оставка. И този урок е, че трябва да се дадат много ясни срокове за важните задачи. Затова ние казахме, това са важните задачи за следващите 6 месеца. Трябва да се поставят ясни срокове по дни, кога тези задачи ще бъдат свършени. Ако те не се вършат, няма смисъл това правителство да съществува. Тоест, ако направите кабинет и до 6-я месец тези задачи са изпълнени, можете тогава, и да не си ходите. Тогава така? Сядаме и говорим с колегите какви са следващите задачи. Добре. Тоест, не искате да прескочите нещо, например войната? Аз мисля, че войната ще продължи поне още 3-4-5 години. Няма как кабинет за 6 месеца да прескочи войната. Истината е, че това, което се задава като кризи, свързано с продоволствената криза, свързано с ескалацията, вие видяхте какво се случи с НАТО и решенията на НАТО, на които беше президента в Мадрид. 300 000 войници се разполагат в Източна Европа. Това не се е случило от Втората световна война. Ние влизаме в една много тежка ескалация и това аз лично не виждам как ще приключи следващите 6 месеца. Кой взе решението за изгонването на руските дипломати, като говорим за ескалацията? Външно министерство. Сериозно ли? Тоест, не го ли взе по указание на началника на кабинета на премиера в оставка? Взело го е, доколкото аз знам, по информация, предоставена от службите на Съвета за национална сигурност към премиера, където има и препоръка в съответния доклад на Външно министерство, точно 70 човека да бъдат отзовани. Поне това ни беше казано в заседанието на парламента, след което ДАНС си работят с Външно министерство, Външно министерство си придвижва съответните ноти. Това е, което, нали, всичките тук бяхме на това изслушване. Не бях. Вие не бяхте, да, извинявайте. Това е некласифицираната, да кажем, версия на това нещо. Да, аз нощи пък не съм бил, така че не знам какво е ставало с нощи. Въпрос е, виждате ли нещо нередно в начина, по който взехте това решение? Честно казано, не съм експерт в тази област. Аз лично не виждам нещо нередно. А още повече аз смятам, че това решение е правилно. Може ли България обаче да отстои една дългосрочна конфронтация с Русия? Включително едно прекъсване на отношенията. Тук е важно да кажем две неща. Първо, конфронтацията започна от Русия. Тя ни сложи в списък с вражески държави. Тя ни спря газа, въпреки че ние си бяхме платили. Така че не е България страната, която търси конфронтация. Няма как някой да каже, ти си вражеска държава, ние ще стреляме с ракети по Лондон и всички други вражески държави и ние да се държим, те ни плюят, все едно, че дъжд ни вали. Ние трябва да си защитим интересите. Второто нещо, да ви отговоря на въпроса, това не е прецедент в българската история. 1886 година са прекъснати отношенията за около 8 години по времето на Стамболов. След това, след бомбардировките на Варна и Балчик от руски войски са прекъснати. От 1918 до 1934 година, когато е най-големият икономически подем на страната, златния лев и така нататък, също нямаме руско представителство в България. Тоест, колективно, да кажем от 78-9 година, когато се установява българската държава, до 45-та, горе-долу половината време нямаме руски посолства в страната. Не казвам, че това трябва да се случи. Не мисля, че и българското правителство търси нещо такова. Това, което ние виждаме, е, че остават 43 дипломата при 12 дипломата, които ние имаме в Москва. 43 дипломата е два пъти повече, отколкото Русия има в Холандия или в Румъния.
Така че не е като да сме, как да кажа, отрязали дипломатическите отношения. От друга страна, когато службите ясно заявят, че има дейност, която е насочена срещу българския национален интерес, трябва да има и съответната реакция. Вашите опоненти, господин Василев, ви натовариха с харч за още над 3 четвърти от милиарда лева. Ще фалира ли държавата от едно такова харчене, което всъщност започнахте вие? Не. Още като министър? Не. Ако погледнем резултатите към 6 месечето, 30 юни, излязоха снощи късно, ние в момента имаме приходи с 1 милиард и 100 милиона повече от разходите, които сме направили към 30 юни. Имаме над 8 милиарда в единната сметка. Имаме към момента дълг, който е по-нисък от дълга в началото на годината. Така че фискално, финансово страната стои много стабилно. На то, между другото, и немския финансов министър Линднер, Кристиан Линднер, като беше тук, и той се изказа в тази посока. Тези 750 милиона допълнителни разходи, срещу които парламентът каза, че би следвало да има допълнителни приходи, повече от което Министерството на финансите е предвидило, са трудно изпълними, но са изпълними, според мен. Зависи много от икономическата конюнктура в последното 4 месече на годината, всъщност точно къде ще стигне изпълнението, но няма да е нещо драматично, което по някакъв начин да застраши устоите финансовите на държавата. Въпросът е, ще овладеете ли инфлацията и ръста на цените, включително на продукти, които ние произвеждаме? Хляб, бензин, ток. Цените на електроенергията са овладяни. Видяхте, че парламентът вчера гласува цена от 250 лева на мегаватт час за бизнеса. Твърда. Всичко над това бизнеса получава компенсация. Цените за бита са реално същите като юли месец миналата година. Днес излезе на КЕВА решението за следващата една година и увеличението е 2-3%. Така че електроенергията, която ние произвеждаме, е овладяна. Горива, бензин и така нататък, ние за съжаление не произвеждаме, нямаме петролни кладенци. Имаме рафинерия обаче. Имаме рафинерия, но зависим от цените на петрола. Които са ниски в момента? Цените на петрола в момента са с около 60% по-високи, отколкото бяха преди една година. Така че сравнителен характер въобще не са ниски. Ниски цени на петрола са 30, 40, 50 долара за барел, в момента сме над 100. Същото нещо се отнася за зърното, защото това, което се случва в момента, е цената на зърното в България е вързана с цената на зърното на международните пазари. Ако погледнете и търговците на зърно, и производители, те гледат Чикагската борса и така си правят ценообразуването. Това е много важна тема, която от около 3 месеца и половина обсъждаме с колегите в ЕКОФИН, в Европейския съвет на финансовите министри. Най-накрая има движение по тази тема. Защото ако цената на зърното остане по този начин вързана с Чикагската борса и Европа остави свободния износ на зърно, две неща ще се случат. Първо, цените на зърното ще скочат драматично през есента, защото световен мащаб, като се качат цените, това, че ние произвеждаме зърно, по никакъв начин не ни помага. И второто нещо, което ще се случи, е зърното вместо да отиде при най-нуждаещите се, ще отиде при най-богатите държави. Голямата си част Китай. Фьючерсите до голяма степен са изкупени от Китай. И Европа в момента, за да не се изправи пред две едновременни кризи, едната е висока цена на хранителните продукти, втората е потенциална емигрантска вълна от държавите в Северна Африка и Близки Исток, които няма достатъчно зърно, се обсъжда вариант, в който европейския пазар да остане свободен, но износа от Европа към света да стане контролиран. За да може износа от Европа да се насочи към държавите, които имат най-голяма нужда от зърно, а не към най-богатите. И това ще направи две неща. Ще задържи цените ниски, защото тогава наистина като производители цените ще станат по-ниски. И износа европейския излишък ще се насочи към държавите, които Европа има стратегически интерес да получат това зърно.
Това дали и в какви срокове ще стане, не мога да ви кажа, но активно се обсъжда в момента на ниво Европейски съюз, защото само на ниво Европейски съюз такава мярка може да се наложи. Знаете, търговската политика е обща за целия съюз. Накрая много кратко. Президентът опонент или партньор от тук нататък? Президентът на базата на разговора, който имахме днес, това, което аз виждам, е той си има конституционни правомощия, правителството си има конституционни правомощия, парламент си има конституционни правомощия и според мен, ако всяка от тези власти се стои в рамките на конституционните правомощия, няма да има нито проблеми, нито напрежение. Добре, благодаря ви за сега.